Студиото на Открито в центъра на Бургас на BTV се превърна в политически екшън с участието на сериозни агитки от симпатизанти. По време на предизборния дебат предавам пряко в предаването тази сутрин. Разгорещени привърженици на няколко пъти пробиваха кордона около импровизираното студио пред общината. А мажоритарният кандидат на ДПС в Бургас, Йордан Цонев, беше ударен с 2 яйца. Вижте как се разви този екшън. Всичко в този дебат вървеше по обичайния начин. Освиркани от агитките, обвинения в корупция и популизъм. Аз уверявам господин Димитров, че мога да викам дори по-силно от него. Не, защото викат там от среща. Не, чува се много добре. Не може да викате повече от мен, защото гласа ми е помощен. Докато пред импровизираното студио не се появи този симпатизант с куче. И атаката започна. Казваше и Иван Костов. Моля ви се. Моля ви се, не прекратявайте дебата, защото току-що хвърлиха яйца срещу нас. Една партия, която иска да вкара страната в война. Една партия, която иска да раздели страната. Ето това се случва. Имам още въпроси. Питайте хората как са пострадали от него. Къде бяха тези господин Бареков? Къде бяха този хора? Питайте ги. Дебатът все пак беше завършен без повече инциденти.